Аз съм Емо Сапаревски от Inky Dragon. Татуист съм от 30 години. Сигурен съм, че не всеки знае какво стои зад една татуировка. Ще се опитам да дам бегла представа. Кои са мотивите? Ще започна с най-важното – иглите. Използваме еднократни игли. За всяка татуировка са необходими поне 3 вида игли. С едния тип игли правим контури, с друг запълваме, с трети оформяме светосенките. На границите на машините също като иглите са еднократни и след работа също като тях отиват в специален контейнер. Капачки. Използваме еднократни пластмасови капачки за боите. При черно-бяла татуировка използваме поне 3-4 капачки. При цветна татуировка, разбира се, те са много повече. В нашото студио работим с 64 цвята. Изискванията на Европейския съюз за безопасност на боите принудиха фирмите, които разработят цветните пигменти, да разработят специални нови формули. Това, разбира се, оскъпи много нашите продукти. Също така използваме и еднократни търговни шпатори. Всичко това се калкулира в цената на татуировката. В следващото ни видео вижте как завършваме процеса.